Защото те вибрира телефона ми и не спира. Да ти вдигна, да те откажа, не или да. Заслужаваш да го изключа, на офертата да се включа. В нещо с тебе така горещо е добра. Ако вигна, знам, готова ще пристигна. Ти ме свикна, приеми доставка за нощта. Ако вигна, знам, оставам си наивна. Но звъниш ли, ти звъниш на точната жена. Този глас откъде го вадиш? Да настръхвам, защо го правиш? Телефона ме контролираш, как го разбра? Заслужаваш да го изключа, на офертата да се включа. В нещо с тебе така горещо е